Здравейте, приятели! Аз съм Антония Димитрова, а това при мен е Тесиус. Днес сме се събрали да покажем някои от нашите предизвикателства и нека да започнем. Първо ще изтегли Теси. Така. Първото предизвикателство е... Само. Ето. 2 чаши вода. Така. Ето, чакайте. Малко не се вижда, но Да. няма значение. Ето. Това е вода. Нищо, че ще на спрайт. Няма друго. Да. Ето заповядай. Така, нека да покажем на зрителите. Ето пълна чаша, да видим стана. Първото предизвикателство е изпълнено. Ето е втората Ето чаша. я и втората чаша. Беше пълно. Браво! Така, ето двете чаши. Да. Празни са. Първо предизвикателство е изпълнено. Така, сега ще Така, сега продължаваме с Тони Димитрова. Да видим какво изтеглим. 2 лъжици оцет. Малко виждате наобратно, но снимаме от таблетите ни. Няма значение. Така, ето е лъжицата голяма, да ни кажете. Ето го оцета. Да, пише оцет. Ето. Малко наобратно Оцет. виждате. Да, Може. Ето така. Не, ще ми го разлиеш. Дай. Не си. Покажи. Ето лъжицата. Малко няма как да видите, защото е пълна и ще го разсипям. Да видим. И това, браво, това беше второто предизвикателство. Не сме подготвили много, това е защото нямаме много време в момента. Да. Да разпи още една. 2 лъжици. Да, 2 лъжици. Ето. Наливаме пред зрителите. И ето е втората лъжица. Ето пак да покажа. Оцет. Ужасно е, не го правете. Така. Продължаваме с Теси. Ние много обичаме да се забавляваме. Вие когато сме заедно си хилим. Да. И така продължаваме с третото предизвикателство. Да видим какво изтегли тя. И това е една голяма лъжица гриз. Нека да видим. Да, една голяма лъжица гриз. Да. Да. Ето е лъжицата. Ето го гриза. Че вече ще го Кажи. съвтиже, да. Това е гриз, така аз ще го дам в устата. По-малко. Да. По-малко. По-малко не. Много и пълно. Да, Така. Ето, да покажем. да, пълно е. Пълно, това е гриз. Ами пише го на гръцки, защото е такъв. Ето, гръцки гриз. Давай. На X. Next, да. Вкусно е. Има още. Така е. Тя изпълни нейното предизвикателство и сега съм аз. Взяли ли го? Да, аз да се стига, може ли? Да. Така, моето предизвикателство е една лъжица шарена сол. Една лъжица с шарена сол. Нека покажем шарена сол. Ето я и ето я и лъжицата. Отново голяма лъжица. Всичко ползваме голямо. Да не кажете нещо пък. Сега внимаваш. Безлично. Аз се опитам да купа да го изрежа. Не, даш сега. Ето. Малки затруднения. Знам се, но просто. Да стига толкова. Ето, нека покажем. Да, пълно е. Да.
И не изглежда много добре, ама. Аз още си хапвам от гръса. Това е смеса между сол и между пипер, между червена сол. Може малко да. Да, ето тук. Стана гадно на екипът. Това беше излишно. Ще го изрежа. Малко вода, защото... И така, понеже сме подготвили 5 предизвикателства, направихме по 2, остана още едно, което ще изпълним заедно, или аз ще направя същото, тя ще направи и тя същото. И това е играта Познай предмета. Да. Така, сега трябва да намерим нещо, с което да си вържем очите. Да, и момент само. Ето. Познай предмета. Не си очилата. Така, аз първо трябва да познавам предмета. Ето така ще застана да се вижда. Така, смахнем слушалките. И ето, абсолютно нищо не се вижда. Да, тя естествено няма да я позволя да гледам. И така, първият предмет... Изчакайте. И... Дезодорант. Да, и тя позна предмета. Така, сега е Антония Димитрова. Ето сега тя ще си върже... Тя ще си върже очите. Не виждам абсолютно нищо. Така, и сега аз ще измисля нещо. Изчакайте секунда. И така, ето първо да покажа какъв е предмета. Да, ето го е предметът. Фенерче. Да, и правилно, това беше играта. Познай предмета. Ние сме ви приготвили само 5 предизвикателства. Затова чакайте ни в следващия епизод. Под клипа ще има линк към моя фейсбук и към нейния фейсбук. Също така се абонирайте. Абонирайте се към нашите страници. Да. Харесайте клипа. Благодаря ви, че ни гледахте.